Ако искате ми вярвайте, 5 пъти показах къде се изключва. Вики, къде ти е матката? Ето я матката. Ето ти е матката, Тонче. И Леля ми вика, това е невероятно. Вика, всичко разбират. Всичко разбират. Кога ще отклъмно да спре да падат? Вчера отивам на опера, няма какво да се облека човека. Викам, майка, къде не разбирам? Престани да ми взимаш билети за такова, аз се депресирам, няма с какво да се облека, всеки се обляква, нали, прилично. Аз бях и така. Аз е така вчера и направо умрях от срам, защото всеки с панталон, нали, с нещо. Аз попълвам. Ей! Но съм решила сега, мога да я правя тази диета. Няма.